И това е маймуната. Давай, качвай се! До върха може да се качи. Давай, маймуно! Погледнете, с каква скорост се движи тая маймуна, бат. Бати маймунката, бе. Извинявам, че псувам, ама... Виж, тя не се вижда даже. Той не се вижда. Чакай, ето го. Виждате ли го така, де си мърда горичката? Гледай го този. Толкова високо се качи, майко. Майга. Къде отиде този? Къде е маймуната? Ето е маймунката. Хора, това е маймуна. Истинска маймуна, брат. Маймуна. Ето е маймунката. Опа.